Today is March 4th, and I am home with Christopher. Unfortunately, the reason for that is I'm sick, and he's just staying home with me to keep Mommy company. And Christopher is getting more and more interactive with me and everything, and Mommy will get him to laugh. Now we're gonna play with the swing. И той много обича да... Christopher! Кажи здрасти! Кажи здрасти! Я да те пипнеме по наслед. Кажи, искаш ли да се обадиш по телефона? Кристофър много обича да си играе с телефона. Ако му го дам, и той ще го държи и ще го оглежда. Да. Кажи здрасти. Кажи hello. Искаш ли да си поиграеш с твоята играчка? И той много обича също да си играе с играчката. Единственото е, че аз трябва да я закача. Малко сложно да се направи с една ръка. И аз сега така я кажи на тези, където те гледат, и им кажи здрасти. Тя чака така. Ето го. Айде, пуснете, тики. Така, кажи, айде, чао, кажи, чао.